Йора. И пак. На здраве. Опитах се да се държа, да успя. Да, да. Аз нарече ги изчистя, няма проблем. Добре. Здравейте, приятели! Днес налично и практично ще гостува един изцяло нов дизайнер. Намираме се почти в центъра на София, а апартаментът, който ще видим, е практичен, симпатичен и полуготов. Изключително ми е приятно да ви кажа, че в лично и практично днес ни гостува една дама. Тази дама е уникална. Тя е първата, която е в лично и практично. Казва се Аделина Каспарянова и ми е изключително приятно да бъда в нейната компания днес. Здравей! Привет! Аделина, ти си интериорен дизайнер от колко време? Реално погледнато цял живот, но професионално може би от 4-5 години. Това, което съм работила, винаги е било свързано с интериор по някакъв начин. И накрая просто го обърнах в професия, защото разбрах, че това най-много ме прави щастлива. Този апартамент всъщност за семейство ли е, за един човек ли? Колко е голям като квадратура? Този апартамент е за семейство с две малки деца, които все още са в детска градина. Семейство, което кани много гости и обича да им е весело. Идеята е да е функционален и да е уютен. Хайде да ни го покажеш. Хайде. Ти какво завари в този апартамент, когато дойде? Шпаковка и замазка, абсолютно празен. Задачата беше да се влезне максимално бързо, защото клиентите искат да празнуват коледните и новогодишните празници тук. Съответно, не сме правили никакви преустройства. Значи, доколкото разбирам, първо, преустройка не е имало. Някъде падане на стени, не. Слагане на нови, издигане и така нататък. Второ, изискването на семейството, което живее тук, е било да бъде много бързо. И трето, доколкото разбирам, всички сте помагали целокупно. Така е, значи първо това е едно мултифункционално семейство. Всичко, с което можеха да се справят сами, го направиха. Дай ни примери. Бащата на съпругата направи кухнята, майката на съпругата се занимаваше с контактите и с тапетите, съпруга закачи осветителните тела, сглоби всички шкафове. Офади, аз направо се чувствам длъжна с нещо да помогна в този апартамент, защото... Може да изчистим. Ако искаш, мога да изчистя, да. Между другото, предлагам си услугите, защото толкова е топло някак и толкова е приятно, като разбереш, че всички са работили заедно. Няма начин, ще изчистя. Имаме една повторя. Постоянно на този цвят петрол, на светлото дърво, което го виждате на плота и на пода. Ще го видите и в други помещения. Черни елементи, като смесители, мивка, дръжки и съответно фурна и микроволнова. Да. Аз като виждам фурната и микроволновата, естествено ми се набиват така на очи, не заради друго, а защото те са на високо. На височината на очите ми, което е изключително удобно за дископатията. Кухнята е поръчкова на дядото. Да. Но сега трябва да уточним, че дядото се занимава с това нещо. Нали? Добре. Не е правена в хола. Да. А тази маса разделя едното от другото. Тази маса първо трябваше да е тук, защото няма къде друга да се храни семейството. В случая няма възможности за остров и за маса. Ако има остров, той ще е твърде малък за многото гости, които се очакват. Затова предпочитахме да сложим само маса. От друга страна, тя по този начин разделя и двете пространства. А и тя никак не е малка тази маса? Освен, че разделя помещението с себе си. Така. Също тук се появява един нов цвят на дървото, който е по-тъмен от пода и от плотовете и въобще от дървото, което се повтаря в апартамента, за да може да се почувства границата още повече. Всъщност този апартамент е полуготов. Тук липсват, например, врати, които ще покажем след малко. Има още кабели, които се виждат. Базовите неща са налични, но това, което е много важно, е, че липсва декорация, макар тя да се очаква да е малко. И реално погледнем тези цветове, които ще дадат цвета, нали, защото в момента имаме един цвят, да. Все още ги няма. Ето тук се вижда всъщност най-ясно тази повтаряемост. Първо, ето виждаме петроленото, тук вече виждаме и белите плочки, които са в тон с тези в кухнята. Шкафа, който... Е същия цвят, липсва му врата в момента, няма да остане така. Да, и тези уникални цветни плочки. Историята на тези плочки е, че дамата ги искаше всъщност за гръб на кухнята, тъй като ги харесва от години. Да. Аз в случая помолих да ги сложим някъде другаде, защото едни такива плочки стават много задължаващи за целия интериор. За целия интериор на това пространство. Добре, това е кухнята. След кухнята. Не, няма да се къпя още. Просто ви показвам, че се намирам в душ кабината, която отваря.
Излизам и затварям. Тук продължаваме с петролиното, дръвцето и плочките. И плочките. Но тук са подредени по друг начин, по диагонал, за да има още една форма. Тоест още една фигура в момента забелязваме тези. Това са стандартни плочки, но са сложени като ромбчета. Да, ето това е още един пример за това, че с наличните по магазина, с обикновените неща можеш да направиш нещо интересно. Тоест тук важи максимата бързо, лесно, лично и практично. Лично и практично, да. Не е ефтино, но е на нормална цена. Гърба изправен. Изпънати, готови за ефир. 3, 2, 1. Краката ни увисят обаче. Да, е малко. Намираме се в детската, както ви стана ясно. Тук има нещо много интересно. Естествено, акцента е тази стена, всъщност този тапет на тази стена. Който е сложен от кого? От бабата. От бабата. Леглата са сгубени от кого? От таткото. Как се казва? Бюро. Бюрото, да. Ето виждате какво сплутено семейство цари тук. Не, глупости говоря. Ето виждате какво сплутено семейство те първа ще живее тук. Тук задачата беше да има една стая за две дечица. Затова сложихме леглата по този начин, а тук в средата ще имаме един шкаф, който е до таван, в цвят петрол. Да, който ще играе ролята на, в предната си част на гардероб, а в задната си част на библиотека, където може да се сложат вече нощни лампи и така нататък. Ето пак се почна ремонт. Тук виждам, че е доста светло, доста бяло. Да, на пръв поглед и в момента изглежда точно така и е доста стерилно, но всъщност тук се очаква да дойдат изключително количество играчки, които в голяма част от времето няма да са по местата си и затова е хубаво детската стая да е малко по асембли, базови цветове и затова и всички мебели са бели. А и всъщност това, което много-много ще разчупи цялото пространство е този голям гардероб. Точно така, този голям гардероб, който ще бъде отново, казваме за нашите зрители, до тавана и ще бъде петролен. Точно така. Защото търсиме повторяемост. Юху, намираме се в спалнята. Да, съгласна съм, тук все още не прилича на спалня, защото е работна зона. Но съвсем скоро и това ще стане. И много бързо. Но можеш да ни разкажеш малко как ще изглежда, какво всъщност, каква е идеята? Това е единственото помещение, в което пода не е решен по същия начин, но за сметка на това сме го качели на стената. А, така? Да. В случая ще имаме мокет, който е пухкав, светъл и мекичък, за да може да си бос. На тази стена всъщност ще бъде облегната спалнята, която е тапицирана в цвят петрол. Реално погледнато от тази стена няма да се вижда кой знае какво, но ще имаме тази повторяемост, която търсиме на едни и същи елементи, допълнително уют заради дървото и една акцентна стена. Скъпи зрители, ако имате 4 бели стени и се чудите какво да направите с тях и просто не ви хрумва, всъщност ето ви един акцент. Вместо той да е на пода, акцента е на стената. Ами, Ади, всъщност ние показахме апартамента почти на 80%, така както изглежда в момента, но е важно отново да уточним за нашите зрители, че той тепърва има още неща, които да се наслагват, да се допълват. Дребните и интересните неща. Точно така, да се доукрасява. Отново ти благодаря. Най-накрая съм щастлива да видя един женски поглед на един нормален апартамент, намиращ се в центъра на София за едно 4-членно семейство. Но както обещах, запрятам ръкави и отивам да чистя. Ще помогна. Ади, много се надявам да ни гостуваш още веднъж и да ни покажеш удоволствие. Още някой твой различен интериорен дизайн. С удоволствие. Благодаря ти. И аз. Тръгвам. Все пак трябва да свърша и аз някаква работа. Last Christmas I gave my heart.